но вече е време за мача. България от лявата страна, турския състав от дясната. Петър Николов ще стартира играта. Петър Николов, капитанът на България, човек с изключително прецизен шут, човек, който е донесъл не една или две победи за страната ни с наказателните и допълнителни удари, които позатворявал. Сега изпълва началният удар. Топката в 22 метра на Турция. Отново тъч за България. Къс тъч, добре изпълнен. Владееме топката. Предполагам, че сега вече ще последва раздаване до края. Добре са наредени нашите момчета, но и турците са готови за преса. Запазена е топката все още. Играем под авантаж, най-вероятно за наказателен. Предполагам, че Петър ще избере да на стадиона. Част от ръгби културата е в такива моменти да се пази мълчание. Така че браво на Петър. Браво, Пепи! Успешен шут и 3-0 за България. Васил Борисов топката. Ники Тенев беше съборен, но топката остава под контрол на България. Турция не можа да открадне. Наказателен дадоха за Турция. Най-вероятно пак някой от българския състав се опитал да бръкне и това му е било силата да атакува. Така че надявам се след като мине този шут да можем повече да проиграем в атака. Изравнение резултат. Изравниха. 3-3. Лапсуса си е лапсус. Ще ми Кубишинари започна. Така, ето това, скъпи зрители, е едно от най-хитрите решения. Да се изрита топката напред и шутьора да си я догони след това. Светло Одаджийски. Блокирам. Не, Светло Одаджийски, не виждам кой е само че. Сега ще бъде извада топката, готови сме. 10 метра от точковото поле на Турция. 10 метра. Рикардо Атие. Трети номер. И какво ще стане? Есе за България! 8-3, есе за България! Петър Николов, капитана на отбора. Пепи Николов, точно така. Ето този път аз казах правилно името му. Заслужено след такова страхотно есе. Браво на нашите. Страхотно разиграване. Страхотно разиграване. Това е силата на нашия състав, да играем в атака и с топката. Отваряме си винаги коридори и успяваме с бързина и скорост да пробиваме. Страхотно. Браво! Браво, Пепи! Браво, страхотен шут! 10 на 3 за България. Браво, Пепи Николов! Браво! Нуждаехме се. Изгубена е сватката. 8 номер игра с 12. Оле, какво врязване! Като гореш нож в масло. Видяхте? Страхотна атака с 12 номер направиха турските състезатели. 8 номер. Между другото това е нещо заучено, защото съм го виждал в матча с Молдова и там пробива беше над 30 метра абсолютно по същия начин. 12 номер беше състезателен, който пробив. Той е един от най-добрите играчи. Горе-долу по същия начин България отбелязваше своите сета срещу Турция преди една година. Пак тук. Наказателен за България. Наказателен за България. Без наказателен. Браво, Рикардо Атие! Рикардо Атие! Ще успее да се отписне. Страхотно! Страхотно е се за България! Страхотна контратака! 15 на 3 за България. Страхотен Рикардо Атие. Тук трябва да споменем все пак, че Васил много добре направи бърз наказателен и изненада турската защита и откри възможността Рикардо направи този страхотен спринт. Да, става въпрос за Васил Борисов. Ситуационният усет за това да усетиш момента. Това беше момент на слабо за турската защита, да беше експлоатиран всъщност 50 метра преди да се материализира есето. Чинийка за Пепи, чака си чинийка. Има много време до края. 12 или браво за допълнителния удар. Силен удар на Петър, има точност, мисля, че. Браво, Пепи! 45 метров шут. Професионален шут. Страхотно. Браво. Паша Христова. Повей. Браво, Пепи. Има точност, мисля, че. Браво, Пепи! Страхотен шут. Браво. 23 на
10. Петков с топката, мята я. Влади Михов овладява. Топката извадена от тъча. Браво, Рикардо. Страхотен проблем на Рикардо. И след Дълъг като пас. освободи пространство на крилото, шанс за България да отбележи. Светостин с топката. Светостин Цветков. Запазена е Един топката, метър. запазена Един трябва. метър пред сватката Пепи. Пепи, да видим какво ще реши. Ще бъде извадена топката за сватката. Христо влезе като смяна. Много ключово место Осми е. номер. Остават 5 метра до точките. Влади Михов с топката. За българската атака. Чувате подкрепата за българите точно в тази ключова част на игрището. Светостин с топката. Изключително натегната ситуация. Трябва България да материализира. Лъжлива маневра. И след това истинският пробив. Добре Браво. за българите. Остават още 2-3 метра. Просто трябва някой да се... Браво! Страхотно е се! Страхотно! Тук защото който беше влезнал, а пък вече... за България. Браво, Косио! Страхотен играч. Страхотен играч. Както видяхте, изключително на време на смяна тази свежа глътка кръв, свежа глътка въздух, също се оказа и много мощен напън в нападението на България. На повторението виждате този къс пас, който получи от Влади Михов, който също има заслуга за това. Е страхотно, страхотна атака. Браво. Покашни на Рикардо след това. Добра защита на българите. Браво. Опитват се турците да раздадат до края и да останат с човек повече. Пробив на 10-ти номер. За съжаление, това ще е се. Десетката на Турция направи много хубаво самостоятелно есе. Илип Даш, който може би е един от най-добрите състезатели в турския отбор. Сега ще видите на повторението, че успя да финтира двама състезатели на българския отбор и се измъкна. И допълнително е вкаран. Да, изключително По-добре седи. стабилизирана схватка. Заучено положение. Диагонала да се разиграе. Отдочиски с топката. Добър пробив. Браво, Косе! Костин Дебелев беше на 1 метър от есето. Опит със сватката да влезнеме. За сега е задържана. След Льодачийски. Не, това е Рикардо. Рикардо и тие. Ще се опита да надбега. Браво, Рикардо! Страхотно есе на Рикардо! Браво! Самостоятелно страхотно есе. Но все пак вътре. 35-17, страхотно есе. Браво, Рикардо! Второ есе в този матч. Чудесно включване. Силен матч На прави този Рикардо. невероятен. Тук трябва да кажем, че Рикардо живее в Италия и там играе ръгби. Да, той придобива право да играе за българския национален отбор по правилата, които позволяват заради родственост човека. Един от родителите му е българин, да. Да. Другото нещо е кредитът на осядането, той е на уседналостта, т.е. за България биха му услуги. Сега тишина за допълнителният удар на Петър Николов. Петър Николов допълнително. Отново Рикардо. Браво! 37-17. България Днеска Петър е просто увелича предината уникален. сега. Това позволява на играч, който е контузен, да излезе, за да му се окаже медицинска Но помощ. трябва да има кръв или да има удар в главата. Точно така. Пак И отново пробив с опит 12-ти номер. В първото полувреме. Абсолютно същата Добра задачка, атака. която бяха направили. Но този път имаше еволюция. Предния път беше индивидуален пробив, а този път състезателя имаше и необходимата подкрепа. Тоест, когато нашите защитници бяха готови да го посрещнат, имаше втори човек, който да продължи. Тук, може би, това също трябва да го отбележим нашите зрители. Тези скоростни пасове, когато един състезател бива блокиран, но той много бързо подава топката, точно преди да падне, си имат специален термин офлоуд и всъщност броя на офлоудите са измерител за част от съобразителността за това. За добри технически възможности. Да. Ето го допълнителния влезна. 20. Димитър мисля, че ще трябва да излезе. Силен удар на Петър.
Браво! Пепи Николов! Разцепва вратата, браво! Страхотен матч за Петър, браво! Едно от нещата, което Българска федерация по регби трябва да застрахова е десния крак на Пепи. Да, наистина е от изключителна важност за нашия национален отбор. Другото тук трябва да изтъкна и способността на моят коментатор Светлислав Наслади. Той също от добрите шутьори в активната част от Пепи. Приемащият играч в тъч. Край на матч. България печели. Честита победа. 40 на 24. 40 на 24 за България. Страхотна игра. Поздравления за всички. Поздравления за българските подигането ги. Моля, останете с нас за следващите минути. Ще може да наблюдавате празнуването на победата. Поздравите от публиката за състезателите, респект от състезателите за публиката и така обещаните интервюта, които не се случиха на почивката. Аз съм Стефан Антонов, слизам на пистата. Междувременно ви оставам с мъдрата компания на Светло Наслади. Сега двата отбора ще се поздравят за добрия матч. Най-хубавото е, че в ръгби културата е каквото я се случи на терена, остава на терена. Така че доста вероятно след матча двата отбора да се съберат заедно и да пият по една бира. Страхотен матч беше за българския национален отбор. Много важна победа.